Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес в деня на общ траур на Македония и на България с мисъл за живите ще ви предложа версията на автомобилния състезател Димитър Илиев за вероятните причини на пътя за вчерашния ад на автомагистрала Струма. Ад, който отне десетки животи, включително и на деца. Отново става въпрос за лоша маркировка и планиране, липсващи или повредени знаци. Същевременно в България продължават преговорите на победилата в изборите партия. Продължаваме промяната с Демократична България, с БСП и Има такъв народ. Знаете за програма на бъдещо общо правителство и управление. Днес също се запази вече наложения вчера експертен, позитивен и конструктивен подход. Обсъдени и приети бяха мерки, които спешно трябва да бъдат взети в земеделието и в здравеопазването. Беше много интересно да се види как двама професори, като професор Михайлов от БСП и професор Чорбанов от Има такъв народ, намират консенсусни думи по свързания с COVID-пандемията, скрининг на населението, общи думи за подготовка за промяна на статута на държавните и общински болници или обща позиция с доктор Симичиев от Демократична България за изработването на нова здравна карта. А в сектора земеделие бяха обсъждани мерките, които могат да осигурят и в България да има контролирани успешни наименования, например за произход на месото, които да конкурират прословутото прошуто. Бяха обсъдени и мерки, увеличаващи средствата за поддържане на горите, както алармира Тома Белев. А виждате посланието от думите на Кирил Петков вчера. Гешев, тръгни си сам. Беше едно от важните общи искания на участниците в преговорите за реформи в Темида. Въпросът е дали има механизми, които ефикасно да направят така, че да не се разчита на добрата воля на Гешев и на Цацаров, защото смяната на имената на личностите не променя в крайна сметка нищо. И точно това беше написано в пост в Фейсбук от Атанас Чубанов, главния редактор на BirdBG. Той написа снощи следното. Вчера Гешев не се появи. Мафията прати в телевизора резервния кон Борислав Сарафов. 100% креатура на Пеевски. Ако Гешев подаде оставка, Сарафов ще бъде изпълняващ длъжността, а Висшия съдебен съвет може и да го интронизира. Това устройва мутромафиотите напълно, пише Чубанов. Гешев май няма да си отиде с добро сам, защото днес е поискал отпадането на данъчната и на осигурителната тайна на вътрешния министър Рашков, главният душманин на статуквото. Общо взето май като на война, като на война. Точно адвокат Хаджигенов. Добре е да... Аз също харесвам идеята за розови очила. Харесвам ефекта вълшебна пръчица. Той се събужда се и утре вече всичко е ново. Не е това, дето е било преди. Та, да, ама реалността не е такава. Реалността е, че ние имаме огромен, страшно силен враг, който няма да си отиде самичък. Значи ние трябва да ги смъкнем на сила. И цялата тая промяна трябва да стане на сила. Няма да стане доброволно. Те нямат интерес от това. Вие само си представете, извинявайте, че ви прекъсвам. Гешев си подава оставка. Кой ще пази Бойко? Кой ще пази Пеевски? Депутатски имунитет ли? Моля ви се, нека се държим една идея по-сериозно. Трябва да, с по-сериозен смисъл, трябва да се осъзнава колко голям силен е врага и колко ще бъде трудно. Нещо повече, оставката на Гешев. Добре, вие сам забодахте пръста на правилното място. Ами ако не пипнем Висшия съдебен съвет, следващия ще е Сарафов, т.е. кой е по-добър от Гешев? С нищо? Мой гост е адвокат Николай Хаджигенов от Ние идваме. С вас, разбира се, ще говорим за това какви могат да бъдат подводните камъни в създаването на коалиционното правителство и какво може да се очаква от продължаването на работата на знаковите парламентарни комисии Росенец и Антикорупция. Впрочем, като говорим за това, че има сериозен професионален и политически дебат за краткосрочните мерки на новото коалиционно българско правителство в различни сектори, денят продължава да дава дума на специалисти за мнение за това какво показа пандемията за състоянието на българското образование, за необходимостта от усъвременяване на учебните програми и възможността за дигитализирането им и, разбира се, промяната на съдържанието, за отношението на учители, ученици и родители към тестването и вакцинирането. За всичко това ще говоря след малко с моя гост Емил Джасим,
учител и историк. А иначе, важно е да видим какво става по света във Франция, където министър-председателят Жан Кастекс е позитивен за COVID-19 и виждате работи онлайн. Във Франция ще бъде взето решение за общо разрешаване на третата бустерна доза за имунизация на всички, които желаят, както и за въвеждането отново на маски във всички закрити помещения заради симптомите на петата вълна. Същевременно Германия и Словения вече действат по въвеждането на задължителна вакцинация срещу COVID-19 на населението, но първо това ще стане за определени професии. В България също се върви натам. Пред програма Хоризонт на Националното радио професор Николай Младенов, той е началник на клиниката по анестезиология и реанимация в Аджибадем Сити клиник Токуда. Той каза пред Хоризонт, че времето за убеждение мина, трябва сериозно да се помисли какви трябва да бъдат мерките за опазване, както той каза, на физическата цялост на държавата. Според него трябва да има задължителна вакцинация за определени групи, защото, както казва професор Младенов, ние 2 години се убеждавахме колко е ценна ваксината, как трябва да правим кампания и така нататък. Резултатът е 26%. Затова трябва сериозно да се седне на масата и да се мисли какви трябва да бъдат мерките. Новите управляващи, казва професора, следва да предприемат непопулярни, но премерени и неагресивни мерки, да се балансира между тоягата и моркова. Има групи, които задължително трябва да бъдат имунизирани. Има важно развитие по световни теми, които следим в деня. Първо, постигнато е споразумение за политиките на новото германско коалиционно правителство на канцлера социал-демократ Олаф Шолц, както и за състава на правителството. Много е важно, че външен министър ще бъде Аналена Бербок от Зелените. Утре пряко от Мюнхен с Иван Мандаджиев ще говорим за програмата на новото правителство, което предвижда важни мерки за декарбонизация, които се отнасят до излизането от въгледобива до 2030 година, до затваряне на газовите електроцентрали и това, което, разбира се, мнозина ще одобрят, узаконяването на канабиса. Бербок, като външен министър на Германия, не е добра новина за Кремъл и за Путин. Впрочем, ето защо в едно удивително интервю за руската служба на BBC беларуският диктатор Лукашенко, който, знаете, предизвика умишлено мигрантска криза на границата с Полша, та Лукашенко показва в това интервю истинския си лик. Той казва: ще изрежем всички мерзавци, които вие, Западът, финансирахте. Лукашенко има предвид, разбира се, опозицията, която той систематично преследва, след като миналото лято хората излязоха на протест срещу фалшифицираните президентски избори. Всъщност, Лукашенко не би си позволил такова предизвикателно поведение към Запада, ако зад него не стоеше Путин. За всичко това ще говоря с Деян Кюранов. Още повече, авторитарните тенденции са много отличими в Русия, където режима на Путин забранява, забележете, Мемориал. Това е най-старата правозащитна организация, която разследва и сталинските престъпления по време на Съветския съюз. Освен това има и развитие по важни световни икономически теми. Първо, президентът Байден в една координирана акция с Китай, Япония, вероятно и с Южна Корея, разпореди да бъдат предлагани на пазара петрол от стратегическите резерви на Съединените щати, за да бъде свалена цената му, което започва да става въпреки отпора на ОПЕК и Русия. Все още е около $82 за барел. Русия, която има проблеми и с понижаването на курса на рублата, което явно тревожи Кремъл, щом той излиза с прессъобщение, че нямало нищо притеснително. Но всичко това е нищо в сравнение с турската лира. Вижте, президентът Ердоган упорства желанието си да бъде по-силен от пазара, като турците плащат скандалното му упорство да не вдига лихените проценти. Снощи лирата се срина с 15%, като на моменти достигаше до 13 лири за долар. Това е рекорден дневен срив от август 2018 година. Така минималната заплата от $380 през януари, днес вече е $224, разбира се, минимална заплата преизчислена през долара. Златото поскъпна рекордно и снощи, виждате, в някои турски градове избухнаха протести и сблъсъци с полицията. Тази тема, защото е изключително важна, ще коментираме в понеделник с Ибрахим Карахасан, защото въпросът е дали това не е началото на края на Ердоган. Две думи за времето сега.
Две думи за времето на фона на кадри на живо от Лавалета, Малта, със специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, както и чрез излъчването на живо в страницата на денят във Facebook и в канала на денят в YouTube. На този фон да кажа, че в България през нощта ще се изясни. Минималните температури ще бъдат между минус 2 и 3 градуса. Утре на централна България вече ще бъде слънчево, след обяд и над западните райони облачността ще намалее и мъглите ще се разсеят. Максималните температури утре между 7 и 12 градуса, по-ниски в районите с мъгла. Като казваме мъгла, важно е да видим и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.